Чему най-тем бих искал да кажа, че това според мен е един много добър инструмент да направим първи сериозни крачки за излизане от изолацията, в която се намираме. Тя не е изолация само в буквалния физически смисъл на думата, че малко пътуваме и малко чужденци, хора на изкуството идват с техни продукции у нас. Тя е изолация според мен и в начина на мислене. Тя е една инерция от предишните поколения и предишните начини на функциониране на нашето общество. Една много мощна инерция. Няколко пропуснати възможности за реформа и промяна в последните 20 години. И на практика ние продължаваме в променена външна ситуация да мислим и да се държим както сме го правили преди. Тоест това е една, бих казал, интелектуална и емоционална инерция вътре в самите нас. И затова мисля, че Асоциацията за свободен театър, ставайки член на тази най-голяма международна мрежа за изпълнителски изкуства в света, направи една много добра крачка. Също така с фестивала, който вече 3 поредни години се случва, тази година ще бъде за четвърти път като артистична програма към Международния конгрес на ITM в София. И така имаме всички шансове да стане един ежегоден фестивал, тъй като от тази година влезе и в културния календар. Конкретно спрямо пространствата? Конкретно спрямо пространствата, какво имаш точно предвид? Ами, ще има ли промяната от тази година в сравнение с миналия фестивал, в това къде се случват самите артистични акции? Има значи две неща, които се съдат като новина, може би за някои от вас. Това, че подписахме споразумение, което с решение на Столичния общински съвет ще можем да ползваме Общински културен институт Средец, две негови по-малки зали. Едното за офис, другото репетиционна зала, както и възможно за две зали в ОКИ Красно село, които да се ползват за репетиции от артисти. Това е споразумение подписано само за тази година, но така с тенденция да е взаимно изгодно и да продължи по-нататък. И също така си говорихме с Малина на път за насам за ОКИ Средец като едно добро място да, като каза Вили, като спомена за един център, който да е разпознаваем в обществото, в града, като център, където независими артисти, режисьори, актьори, сценографи, архитекти, интердисциплинарно, както и танцори, да показват своите продукти. Едно място разпознаваем в града. И споменахме тази локация. Споменахме също и трудностите, които имат независимите продукти при продукти им преди представления в взаимодействията си с общинските и държавни театри. И тези трудности им чувство, че през последните години се увеличиха с театралната реформа. Взаимодействието става все по-трудно и необходимостта от пространство специално за независимата сцена е по-наболява от всякъде. От всякога. И от всякъде. Да, и също така с това бих искал да завърша това кратко изложение. Името на срещата на Международния конгрес на ITM в София е пространство за промяна. Тоест включваме и двете думи, и пространство, и промяна.